Здравейте хора, днес ще играем 8 бал по... много бързо спечелила. Започваме с една победа. Тази нещо не можа да играе както трябва. Какво да направим? После ще играем за 200, а после за 1000. Мили мои машини. Сега. Добре. Сега. То там започва къвто се чуче. Трябва да го видим. Бронза, 11 левел. Спечелени 44 от 110. То много за левел. Добре, сега ако и той, аз съм спечелил 120 от 217. What the... Добре. По-добре. Той е! Бах ти бъгълата играла. Това е супер, дето в момента стана. Добре, сега ако и той... О, пак хора! Добре, брат ми, идиот. Какво се прави? То много мазно. Деба ма. Добре. Вкара. Вкара, ама та ще я вкара, да и няма я. Според мен това няма да вкара. Не. Червената. Фак, ме. Не е за вярване, хора. Не е за вярване. Не. Добре, сега зависи дали ще вкара зелената или синята. Какво ще избере този пич? Не ми е ясно. И не искаме да ми бъде ясно. Както и да е. Какво ще направи той? Не знам каквото иска да прави. Почти вкара, бе, пич. Май гот. Добре, не вкара. Супер. Щата се нареждат и аз. Waiting your opponent rest. Добре. Ох, този пич навършно ли така прави, че... не крада му левна. Не. Добре. Вкарай се! Yes, хора.
Фак! Добре, хора, това ако се беше вкарал. Не. That's so shit, legit. Добре. Айде просто удари синята тапана. Гледай го, брат. Са нарочно ли се бави? Не знам просто тези какво искат. Що искат и не знам просто. То му свърши времето, пича. Той си е виновен, така че не. Аз си вкарам топката. Толкова иска се ба. Не ми пука. Добре. Сега е моментът този да лесне. Момент. Ще видим след малко. Добре, левни бе тапак. Дай. Извинете. С този пусташки речи. Добре, сега. What the fuck? И аз бих хора. Размазахме го. По-скоро размазахме го. Този беше малко... много... Нубака беде. Добре. Гюст 3000 2608. What is this? What is... То му свърши времето. Толкова иска да не вкарва, ще вкара. Добре. Хайде, най-накрая нещо. Добре, хора, обяснете ми. Защо излизат от играта? Нарочно излизат. Не знам защо го правят. И после влизат. Сега 100% той ще влезе. Или няма влезе. Ще влезне ли или няма влезне този? Майче не е решил да влезе. Не знам. Като гледам, майче ще победиме и директно отиваме на 1000 хора. След това ще завърша този клип на 8 бал. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте. Добре, както предположих от втория опит. Спечелихме. Sorry can't right now. Гледай си работата. Сега ще заложиме 500. Това вече е сума. Играем срещу 12 левел. Муа. Каква ли е? Не ми дреме. Не мисля да губа от нея. Само това ви казвам, хора. Не мисля да губа от тебе. Муа ли си, каква ли си, не ми дреме каква си. Хора, да изберем ли малките топки? Няма да избираме тях. Залагаме на малките. Не знам дали това е правилно. То е един бог знае, бе, брат. Но! Да, избрахме правилните топки, 100% сигурен си.
Добре направихме, хора. Разположихме двете ни оставащи топки в удобни легли. Пича продължи тази дейност. Сега имаме фал, което е просто... Не знам какво повече ще трябва да искам. Не. Виж, хора, като имате такова нещо, по-добре изберете малко по-трудната позиция. Ето за това. Опа! Какво стана, хора? Латис! Не! И това не е от голямо значение, защото ние сме на черната. А той има да си вкарва още една брой топки, така че... Не съм на черната. Имам още една, да. Точно затова си ядосвам, защото не вкара. Сега ще да съм на черната. Сега той ще да направи нещо. То после нямаше да направи нещо. Просто ще да бия. Ще е чудесно. Само дето. Не би. Няма да е както аз искам. Фак. Между другото, масата на за 1000 много ме кефи. Има някакви тук неща. Не много ме кефи. И джобовете с някакви по-така. Добре, зависи този пич колко разбира от тази игра. Като го гледам, разбира колко от... Може да това ми пред. Как може? Не! Много съм тъп, хора. Ужасно съм тъп просто. Фак. Мразна ми от това. Не мога винаги правя прости. Зато се стешно ще я наебе една хуя. Сайта ще я наебе. Ще отида на черната. Ще я вкара. Аз ко ще правя? Не! Но не би. Добре, хора, идвам. Добре, може ли да вкарам? Може да не вкарам, да но вкарам, хора, защото това зависи нещастния матч. Ми хора, вкарах. Yeah, man. Вкарах. И сега. Вкарах. Добре. Би хора! Другия път не игра за 5000. Добре. Довиждане, хора. Чао и до другия клип. Не забравяйте да се абонирате, ако клипа ви е харесал. Ако не ви е харесал, какво ще правите?